Здравейте хора, аз съм Ивона и отново гледате такъв клип, какво има в моят телефон. Да, изтрих стария. Причината е, че сега си изтеглих повече приложения. Нали? Миналото клипче имах много по-малко и затова реших да направя нов клип. Гледайте! Това е моят телефон, Lenovo A6000. Ще гледам много да ни обяснявам неща, за да не спре да снима. Другия телефон. Ето това е кълъвчето на Йорк. Малко се изтрува, но това не е проблем. И ето като го включим, излиза този тапет и часа. Имам тук две страници. Ще започнем с това. Като набиране, съобщения и контакти. Не знам дали много хубаво се вижда. Тук имам, както виждате, градусите в Едис кой град съм. Тук имам една папка Google-лета, която тук имам. Накърсила съм я Google-лета, защото тук имам повече неща с Google. Имам Gmail, Google+, Play, игри, диск, Hangouts, Chrome, Google, настройки за Google. Имам Play музика, снимки, Play павилиони. Имам регистър обаждания, security, настройки, Google Play магазин, камери. Това ми е папката, така съм кръстила. Камера, Open камера и ретрика. Това приложение мога точно да го прочита, но ето така представлява. Шарит. Имейл, файлове. Тук вече, нали, като отворим втората страница, имам тук имейл, файлове, календар, галерия, музика, YouTube, видеоклипове, Dolby, гласово търсене, актуализации, карти, инструментажи. Тук имам една папка мобилни мрежи, които те са Facebook, Messenger и Instagram. Тук имам една друга папка с нищо си там. Има доста неща и няма как да ги напиша и затова написах нещо си там. Хозбраусър, навигатор, FM радио, калкулатор, часовник, звукозаписвачка, преносим на хотспот, SweetSelf, което е много хубава камера, Pointball, NoCrop и Umotiv. Тук имам една папка с моите игри, My Games, като Tom Gold Run, Superstar Life, Hollywood Story, Skywell, The Don't Touch, просто да се казва Spikes, Sticker и Minecraft. И имам тук почистване. Това ми почиства телефона. Ето, така. И последното е H&M. Да. Хора, това беше клипа от мен. Надявам се да ви е харесал. Ако ви е харесал, пишете в коментарите и харесайте. Снете thumbs up и се абонирайте за канала ми. Чао!